Легендарното кафе Дю Пари в сърцето на Лондон отвори врати за годишния благотворителен бал на фондация Стоян Камбарев. Впечатляващата гала вечер за втора поредна година бе под патронажа на княз Кирил, който заедно с председателя на фондацията Десите Некеджиева посрещна около 200 представители на британския елит, но имаше и специално българско присъствие. Енигматичната зала бе препълнена с високопоставени гости от бизнеса, политиката, културата, шоу-бизнеса, благородници, членове на царски и кралски семейства. Княз Кирил бе в компанията на сина си Тасило и племенникът си Борис, син на княгиня Мириам Търновска, която бе очарована от младите таланти. Гала вечерта бе класна и приказно красива, а младите музикални открития на фондацията омагьосаха публиката с таланта и енергията си. Гостите се насладиха на удоволствие за всички сетива, прием, мултимедиен концерт-спектакъл и официална вечеря, последвани от благотворителен търг с предложения от сферата на изкуството, спорта и туризма. 8-годишният Антони Майерс разтопи сърцата на публиката като водещ. Welcome to Cafe Du Paris! В тандем с очарователната британска актриса с български корени Девора Уайлд, но големите овации бяха за музикалните открития на фондацията. Черешката на вечерта бе специалното изпълнение на Тони Мур от Iron Maiden, както и атрактивно шоу на акробати и балерини. Благотворителният търг бе воден от уважаваният финансист Пол Карол. Картините на младите художници, откупени от фондацията, бяха разиграни и отидоха в частните колекции на избрани ценители на изобразителното изкуство от всички точки по света. Годишният благотворителен бал на фондация Стоян Камбарев в Лондон приключи с изключително успешна мисия. Красива емоционална вечер, звезден спектакъл, великолепно представяне на младите артисти и събрани средства от търга, които отидоха за 5-годишни стипендии на музикантите, за коледен концерт във Варна и за още нови проекти и предизвикателства.